Вие бихте ли ни казали вие как се казвате и откъде сте? Здравейте, казвам се Веска Иванова Вачева и съм от село Баница. Така, с какво вие сте се приготвили днес? Аз участвам с две ястия. Баница и сядка и сами. Бихте ли ни казали как се прави тази баница? Баницата се прави мързелива баница. Замесва се брашното с мая, месо, млеко и яйца. И след това се разточва на 6 части. Всяка питка на 6 питки се разделя. Всяка питка се разточва олба, намазва се с масло или олио, по-хубаво с масло. След това слага се втората олба, пак масло, така 6. След това върху така подредените една друга платове се слага орехи, рендосана лимонова кора, кадела и се набива и се изтегля. След това се поставя в тавата, навита, втасва около 20 минути, след което се пече на фурна 150 градуса 20 минути. И после се прави сироп от захар и вода. Ще да по другите чаши. И се залива. Престоява една нож, за да добие по-вкусен вид и по-хрен. Сочно. Престоява едно добре нож. А да ви попитам, кое е ястието, което най-много обича вашия съпруг? Моя съпруг много харесва сърми с целеви листа. И аз това съм направила. Те постни ли са? Те са с кайма. И с песон или кайма. И се поставя и ориз, и яйца, подправки. И на сурово се правят топки. След това се убиват целевите листа. Сварява се... Виолета, ти помогна! Тенджерка, след което соса, водата, която е около сърмите, се изпробва с яйце и мляко. И така се получава сос около сърмите. Вкуса е превъзходен. Така, да ви попитам, участвали ли сте на други такива мероприятия? Участвала съм всяка година. Миналата година участвах с Кавърмар, която получи награда. Конкурса на Баница също участвах и получих пак награда. В предните години, преди няколко години, пак участвах. Почти на всички конкурси за Баница съм участвала и имам 3 награди до сега. За Баница. А за Вкус на България за втори път участвам. Миналата година получих награда. Да ви попитам, за какво сте получили миналата година награда? Каква е била рецепта? За най-автентично ястие е кабарма. Това е използвано от хановете някога. А по-специфична ли е рецепта? Прави се с свинско месо, с праслук, домати и чушки. Това се запърва, задушава се. След това се правят блатове от яйца и пресно млеко. И в всеки блат се убива от това съдържание, запърженото. И след това се украсява по вкус с чушле, с лимонче, с магданоз. И също вкуса е много хубаво. Аз много се радвам, че съм днес тук сред вас и се надявам до година вие пак да сте така приготвили толкова вкусни неща и така ни запознаете с също толкова стари рецепти, както този, как се казваше, кавърма. И да ви пожелая успех и да получавате се по повече награди. Благодаря. Винаги ще участвам. Просто ми доставам удоволствие. Благодаря и аз. Нали говори за чужда?